Yani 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 le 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 yani yani le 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 yani yani le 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 Когато вие се правехте на патрони, Загри само ви чуваше, Загри си знаеше, че пак в неговата фирма ще търсите работа. Загри се нарича и като него всички искат да бъдат. Да сте живи и здрави, че ви има. Сега Загри ви показа кой е човека. И ще има всички да се учат от Загри как се прави. Имам пари с чували, гледайте си вашия живот, душмани. Ни мангавате ровена, кај си е буто пре, ни дават уме въздухи. Ах, права. Душаните за нас говорят, искат да ни съборят, но Загри, имаш пари, чакаш момента, Загри, да ги запалиш. Душманите за Загри говорят, рани куче да ги ларе, но Загри има пари, не се хвали, чака момента да ги запали. И да имаме, и да нямаме. Душманите Загри завиждат, сърцата им спираш, всичките ги пукаш. Цяла Германия командире са шампиони ки Германия. Спрете се, не говорете за Загри боксьора. Фирмата му е голяма, жената му е най-красивата. Жан Север се нарича, Загри много я обича. Кой не знае, кой не чува за Загри патрона? О, хайде Яша, хайде Загри, направо ги убиваш, душите им взимаш. Хайде Загри, направо ги разбиваш, убиваш. Виждате ли го момчето? Фирмата му е голяма и е шампиона на България. От Германия пристига контейнера с парите ви носи, защото има голямо сърце, добра душа и на всички ще дава. Пари, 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 ах, тези пари само Загри ги има, само Загри ги има. Море от пари.